forever. Сега ще покана един много як китарист, с който скоро направихме един акустичен кавър, но сега няма да говорим за него. Това е Тодор Бозаков, аплодисменти! И ще направим една песен, която в крайна сметка много от вас в момента харесват. Песента се казва... Няма да ви казвам. Очаквам да пеете с мен всички. Хора, имате страхотни сърца, ползвайте ги по предназначение.